Около 10% от жените по света страдат от ендометриоза. Заболяването се открива трудно, у нас то се среща по-рядко, но според лекарите е съпроводено с много болка. Ендометриозата е сред честите причини за репродуктивни проблеми при жените. От утре в Майчин дом организират безплатни прегледи. Преди 14 години Роза Зипалска търси лекарска помощ заради необичайни болки. Бях на 22 годишна възраст, когато получих силни болки в таза, започнах да правя кисти, имах болки в кръста, болезнен цикъл. Лекарите откриват, че страда от ендометриоза. Става дума за атипично разпространение на клетки от лигавицата на матката върху съседни органи. Това е заболяване, което може да предизвика и често е причина за стерилитет, т.е. за незабременяване. За 2 години Роза е оперирана 2 пъти. Бях с доста огнища около матката, около таза и доста болезнени болки. Това като цяло ми се отрази доста психически и физически. Лекувала се с хормонални терапии, а наскоро оперирана за 3-ти път. Сега се опитва да сбъдне мечтата си да стане майка. Защото една бременност спасява положението с тези ендометриозни огнища, както и ендометриозни кисти, така наречените шоколадови кисти. Болестта засяга жените между 25 и 35 годишна възраст. Освен оперативно, ендометриозата се лекува и с медикаменти. Защото често при операции от ендометриоза страда яйчниковия резерв, така че на първо място за нас е най-важно жената, която иска да бъде майка, да забременее и да роди. Генетична предразположеност е основният фактор за развитие на болестта. По повод Световния ден за борба с ендометриозата от 18 до 29 март в Майчин дом ще има безплатни прегледи.